Здравейте! Днес на фокуса ни е една плетка, която много прилича на известната на всички ни плетка с плетенички. Тази се плете много по-лесно в 4 бримки и 4 реда. В опаковата част има една бримка, в лицевата 3. Започваме. Първи ред от лицевата страна. Една опакова, следват 3 лицеви, които първата изплитаме лицево, третата изплитаме лицево, правим наметка, след което втората лицево. Една опакова, една лицева, прескачаме една бримка, лицево, наметка, лицево. Опакова. Първата лицева, третата лицева, дълга бримка, наметка, втората лицева. И плетем така до края на реда. Втори ред от опаковата страна. Една лицева, една опакова, втора опакова. След което дългата бримка от предходния ред сваляме конеците отпред и още една опакова. Лицева. Две опакови. Свалена опакова. Лицева. Две опакови. Свалена опакова. Лицева. Две опакови. Свалена опакова. И продължаваме така до края на реда. Трети ред от лицевата страна. Тук плетем една опакова. Дългата бримка заедно с първата лицева изплитаме заедно за предната стена. След което две лицеви. Опакова. Две заедно лицево за предната стена. Две лицеви. Опакова. Две заедно. Две лицеви. Опакова. Две заедно. Две лицеви. И продължаваме така до края на реда. И четвърти, последен ред от опаковата страна. Тук нещата са прости. Три опакови, след което една лицева. Три опакови, една лицева. Три опакови, една лицева. Така, с тези 4 реда получихме една красива плетка, която е подходяща и за зимния, и за летния сезон, и за всеки член от семейството. Горещо ви я препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!